Здравейте, приятели на Electric Shop. Днес епизодчето ще бъде полезно. Много хора ме питат в магазина как се прави коаксиалния кабел, как се слага в конектор на коаксиален кабел. Резултата, който търсите, изглежда ето по този начин и се постига последния начин. Макетно ножче, взимате си кабела, налагате си това нещо, налагате си конектора. Така, отдолу се показва ширмовката, оплетката, който както иска така може да я нарича, и екраниращото фолио, което екраниращо фолио демонтираме, като много внимаваме да не нарушим ширмовката, оплетката. Така, след което взимаме отново макетния нож и тази изолация изрязваме и вече се показва жилото. Взимаме, значи трябва да изглежда ето по този начин. Взимаме си в конектора и започваме да навиваме. Така, ето виждате как конектора опря в бялата пяна, която е изолацията на жилото. Така, и следващото нещо, което трябва да направите, много е важно, за да няма затихване на сигнала, жилото трябва да бъде със същата дължина на конектора и трябва да бъде изрязано по този начин, за да дойде на 0. Това е от нас. Лайквайте ни и шервайте и ни харесвайте в социалните мрежи. Също така може да ни следвате. Чао и хубав ден!